Здравейте! Днеска ще снимам на Minecraft Pocket един клип, който съм се развивал 2-3 дена. Аз съм NP и може да ми гледате клиповете, значи това е моя портал. Малко лаги, защото снимам нормално, снимам клип. Може да ми лаги. Но когато го гледате да не лаги колкото сега. Съзная за първи път снимам клип с Mobizen. Сега ще ви разведа малко в къщата ми. След втора-трета част ще дойде и една моя приятелка. Не съм една моя приятелка, където тя играе Minecraft Pocket. Майко, че съм гладен. Тук имах ли храна? Освен това. Добре. Аз в кухнята го, че в кухнята имам. Знам, къщата още не е толкова оформена, но да я правим горе-долу по-хубаво. Но сега се развивам, както гледате. И то бая се развивам. Според вас не знам. Така. Дано да ви хареса клипа, който правя. Сега ще отида малко на лов. Да знаете, когато не снимам, не ми забива. Но когато снимам, аз съм на Samsung Galaxy S3. Значи, много ма нерви това. Първият епизод осъзнай, че е тъпо. На втория, третия епизод по-нататък вече ще почвам нова къща. Няма да взимам от тук материали, ще се направя друга къща. Да отселяваме, но става много, затова че мисля да легна да поспинкам. Да поспа, аз поспинкам. Да поспа. Стоп, добре. Знам, че не е нощ. Така. Омага, покрива не съм го направил. Покрива не съм го направил, майко. Маленькъв съм, аз идиот. Да направя покрива. Значи 17 дърво. Аз пък погледам, че трябва да имам. Не покрива, какво да го направя? Той. О, слава на Бога. Брадвичка ще се. Брадва, аз имам кирка. За кабелството трябва кирка. Тук чупим и аз и... Малко ще почупим. Ще почупя малко. Ще го щупя. Тогава ще слагам дървета. Както гледате, аз съм 5 левел. Има бая кол, но аз бих предпочел да не взимам. Но той ми идва с покрива, че надявам се, че може и да взема. Аз мисля да се развивам къщата повече с дървета. Ако мислите, че това съм го направил на Game Mode, сега ще ви покажа, че не може Game Mode. Ето, долна черта, Game Mode 1, ето, следващ не става. Команд, Game Mode, Not Found. Не, аз не казвам, че вие сте казали, просто бих предпочела, ако нещо имате. Горе етажа мисля да го правя, ако някой се присъедини към сървъра. Път ще го има в коментарите. Но първо трябва да го направя на сървър. На локален сървър, такъв, за да влизат много хора. Защото аз и моята приятелка си влизаме с един и същ Wi-Fi работи.
Тя не ми е приятелка, тя ми е братовчетка, но просто приятелка и викам, защото не сме толкова роднини. Чупим. Почти сме готови. Ето. Оф. Вижте в новата Майнкрафт, ако може. Да ти чуя. В другите Майнкрафти не можеш. Бета. Това е единствената версия, която можеш. Иначе можеш с мод. По принцип, те ще е по-добре. Да е така. А то и можем да си го оставим така. Добра идея, не? Да, тук ще го оставя. Така, я сега да учим малко на лов. Да, има кабелстон. Мината ще я направя на следващия епизод. Мината е на следващия епизод. Казвам, този епизод ще е някъде 20 минути, 15-20 минути. Защото имам друга работа. Така, както ви казах, това ми е първият клип, който снимам на Майнкрафт и на Mobize. Сега че имам да обира джините, които вече са пораснали. Как пораснахте ви? Айде ще ги изчакам всички да пораснат. Фермата ще се направя. Това е портала, който отгоре аз бях събрал недар. Сега стига малко да събирам дърво, но нямам брат на майка ти. Оф, тям сега да очеста. Много мразя като ставате иначе. Аз ще ли направя не стълби тук? Ме те са вчестали, значи... Ще сложа едно, тук ще сложа едно, тук ще сложа едно. Едничко. Тук чупим. Тук чупим. Ще направим на те, ще му съм стълби. Излепнеме. Бадам. Скачаме. Не. Съдите не се прибира, че става, не знам. Тъй като снимам видео, трябва да си преинсталирам телефона. Просто трябва да се преинсталира. Не ме забива иначе нищо, само като снимам иначе. Ще трябва да взема нещо от тук. Не е чиста, бе, виж. Значи... Glass Paints, но... 2. Погледнете, имам 38 Glass Paints. Това ще ми трябва за... Как да го нарича така? Аз ще снимам и клипове на компютъра. На лаптоп Майнкрафт. Най-новата 1.9. На компютъра ми... Не може да се нарича, че е слаб, но по инсталиране с Windows 7 и мисля, че няма да стане добре.
глас 500. Аз ще го слагам на фермичка. Още не съм развит хубаво, аз ви казах, че от 2 дни се развива. Но на 29 епизод това може и замък да. Няма замък, но ще се направя още една къща. Един парк. Това не знам дали ще ми стигне. Глас пейна. Тук сложим едно. Тук сложим едно. Тук сложим едно. Значи е много мразя, като ми се показват. Тук слагам. Яйце на кокошка, но сега не ми е трябвало, но ако отивам по-нататък, ще го взема. Тъй. Това сам не знам кой го е сложил тук. Как да го хабя сега ми бъга? Аз си го представям последно. Ще стане по-интересно на следващите епизоди, защото съм сам много тъпо. Ще ви изглежда малко тъпо. Ако е тъпо, ми пишете в коментарите. Ако не ви е харесал, пак ми пишете ми, аз ще видя. Моля, абонирайте се, за да качвам много клипове. Може и без да се абонирате, да качвам, но аз, нали, затова е да качваш клипове, хората да се абонират. Сега, знаеш ли какъв бък ми става? Отивам, има диня. Като че чупя, пак се показва динята. Ама пак, нали, когато съм щупил динята, вече ми дава тези, как му беше името? Парчетата диня. Ми ги дава вече. И после и пак ми израства веднага, без бон мил, без нищо. Чупя, пак ми дава парчета и пак израства. Това не знам как се е случило. Ами мисля да приключвам за сега. Само с къщата. Ами, ако ви е харесало, абонирайте се, за да имам повече абонати, за повече гледания, както знака The Play Криела. Видео едно. Ами, до приятни срещи. До скоро.